Програмиране на департамент. Програмирането на департамент означава да му се присвоят определени параметри, които ще се използват в процеса на търговска дейност. Ще ви покажем как да зададете име на департамент. Включете касовия апарат. За да програмирате департамент, е необходимо да сте избрали режим програмиране чрез последователно натискане на клавиш Mode. Въведете 4 пъти цифрата 9 и натиснете клавиш Clark. Изберете департамента, на който искате да зададете име. Сега можете да въведете друго име на департамента, различно от името по подразбиране, с помощта на таблица на съответствието на цифровите и буквените значения. Таблицата ще намерите в инструкцията за експлоатация на вашия касов апарат. За запомняне на въведените от вас промени, натиснете клавиш Subtotal. Изберете бутон -% за разпечатване.